От 7 до 10 май в хотел Интернационал в курорта Златни пясъци ще се проведе 14-я национален конгрес по неврология. Лектори ще бъдат водещи специалисти от България, Гърция, Италия, Германия, Сърбия и Турция. Доклади ще изнесе професор Арака Прелян, ръководител катедра по нервни болести и нервни науки към Медицинския университет Варна. Основната цел на този конгрес е всъщност да бъдат представени най-новите постижения на неврологичната наука и най-вече тяхното приложение в практиката. Ще бъдат изнесени резултати от много нови клинични проучвания, които са в насока на тези социално значими заболявания, които споменах. Имаме възможност да представим резултати, които бяха обсъдени на поредната годишна среща на Американската академия по неврология, на която аз имах удоволствието да присъствам. Проведе се преди 10 дена в Вашингтон. Основните доклади засягат съвременната диагностика и лечение на социално значимите неврологични заболявания, болестта на Алцхаймер, Паркинсонова болест, мозъчно-съдови заболявания, съвременно лечение на исхемично-мозъчните инсулти, лечение и диагностика на епилепсия, главоболие и мигрена. В програмата са включени и теми, свързани с редките заболявания. Ще бъдат представени също така резултати, свързани с последния консенсус, който ние приехме, Българското дружество по неврология в София само преди една седмица, който дава възможност на колегите невролози да следват един много ясен и точен алгоритъм за диагностициране на тези болни, за ограничаване на различните форми на деменция и, разбира се, за така организиране на тяхното лечение. За втора поредна година има организирана специална сесия, посветена на сестринските грижи за пациентите с неврологични заболявания.